Здравейте, приятели! Laptop.bg ще ви покаже днес Lenovo ThinkPad Edge E220S ултрамобилен лаптоп, както виждате, обновена серия на Lenovo. Повече за този модел в следващите минути с нашето видео. Този ThinkPad Edge E220S принадлежи към семейството на свръхмобилните, ултрамобилните лаптопи. Както виждате, много е компактен, много е лек. Тежи около 1,5 кг, може би дори по-малко. Между другото, много тънък и изключително здрав като корпус, като сигурност. Той разполага с магнезиеви и алуминиеви компоненти, участващи в направата на корпуса на машината, така че тя е наистина много здрава. Това, което виждате в момента, е белото, което, както виждате, не позволява да премахнем нашата батерия, но това е факт, който пък от друга страна осигурява възможност лаптопа да бъде направен наистина тънък и лек. На всичко отгоре разполагаме и с много функционалност, която ни предлага ThinkPad Edge E220S. Това е нова серия за ThinkPad моделите, обновена. Не само като външен вид, между другото много приятно е чувството, когато се работи с този лаптоп. Някак си гумирана стои повърхността на задната част на дисплея. Също така, там където поставяме дланите си, когато работим, имаме едно прекрасно усещане за този лаптоп. Разполагаме с един малко нестандартен формат, 12.5 е неговият диагонал. Дисплеят е 12.5-инчов, 1366 по 768 пиксела резолюция, с вградена уебкамера и микрофон и нещо наистина страхотно, което рядко виждаме в по-евтините ThinkPad модели и никога в ThinkPad Edge моделите. Това е вградената лампичка, която ще ни помогне да работим в тъмни пространства, когато пътуваме или пък просто когато не искаме да притесняваме някого в стаята. Разполагаме с ThinkPad Edge клавиатура, много удобна, с широки клавиши, просторна. Въпреки малкият размер на този лаптоп, можем комфортно да работим с клавиатурата, устойчива на разливане на течности, вграден тракпойнт, както и интересен тъчпад, който е претърпял промени в отношение на дизайна. Вместо бутони, които да имаме тук, имаме вградени бутони в самия тъчпад, както виждате. Това подпомага създаването на тънък и лек лаптоп, както и, разбира се, компактен като цялостни размери. Той поддържа мултитъч функции, така че допълнителна функционалност от тъчпада получаваме. Разбира се, разполагаме и с доста производителна мощ. В случая разполагаме с Intel Sandy Bridge процесори. Тук виждаме логото на новите процесори на Intel. В конкретния случай работим с нисковолтажен процесор, който е малко по-слаб като мощности, предвид това, че системата наистина е компактна, има нужда от добро охлаждане, но може да намерите и модели на този лаптоп с малко по-мощни процесори, ако имате нужда от такива. В крайна сметка тази серия предлага напълно достатъчна възможност да извършваме ежедневни бизнес задачи, работа в интернет, естествено и работа с бизнес приложения, които участват в нашето натоварено ежедневие. Това, което ни осигурява като защита на информацията, също е много важно. Имаме хардуерни защити, като четец на пръстови отпечатъци. Разполагаме също така и с ThinkVantage Toolbox, така наречената кутия с инструменти, която ThinkPad ни предлага като софтуерна защита, хардуерна защита, следяща за работата на твърдия диск, или пък ако изпуснем лаптопа си, системата ще премести главите на твърдия диск, за да бъде предпазен той от сериозна повреда. Също така разполагаме и с някои много интересни портове. Разполагаме с четец за карти памет, имаме стандартния LAN конектор, VGA порт, комбиниран аудио жак, както и много интересен USB порт, благодарение на който можем да зареждаме нашите устройства, външни устройства като MP3 плеери, също така таблети, смартфони, всичко, което може да се зарежда от USB порт, дори когато лаптопът е изключен. Това е функция, която е важно да се отбележи, се активира софтуерно от ThinkVantage Toolbox, от настройките на нашата енергийна ефективност. Имаме също така един стандартен USB порт, един комбиниран с eSATA USB. Имаме естествено HDMI порт за мултимедийните любители, както и на гърба възможност да поставим SIM карта, което
означава, че този лаптоп при допълнителен апгрейд може да бъде използван и с интернет, който се предлага от мобилните мрежи. Не забравяйте, че имате и много лесен достъп до твърдия си диск. Трябва единствено да подвидете един винт, ако се наложи подмяна или ремонт. Това също много ни улеснява. ThinkPad Edge E220S, един модел, който заслужава внимание. Заповядайте на laptop.bg, за да научите повече за този Lenovo ThinkPad E220S.